Аз се не ми спет ли в покварио? Господ Газиво, да могоче съм па ес мал крил да он зара тега. А дайте но, айде. Есте, ес съм се прияло на отдавил biggest loser, не? Па ми Андрей реку да би било добър да се мечкан зредим. А не, па съм се по мал зредил. Също кашно килограм гор, не? Ай, кай здей! Аз сте се зредили пол тоне им покварили двигало! Пол тоне, не? Кашна килца е пашла гор, я? А си ти неумен, то двигало е за пето себ! Мал. Аха! А пой мисли да нисам я скрил? Най-бърж се затика заради тега заботрипца, кога е нека отакнио ме типке. Га бусте лъхко върнили малему Леону. Йо, ес ебам, тако прави чуем. Ес дей, откар се планско редим, а не, нямам часа да би се посветил Леону па негови узгои. Тако да попа такеле ствари придео на план. Ес се зло прави чуем. Ja, на свидене, пом прец. Ни за кай, ајде. Кај че би се ви рае на мале сиве целице пријавили? Гений!